Автентичният дух на Велико Търново най-силно се усеща в моя роден квартал Варуша, който е един от най-старите. По думите на знаменития Васил Берон, названието Варуш, турците са давали на оная част на града, предопределена да живеят изключително българи. Улиците, по които стъпваме, носят имена на опълченци, възрожденци, занаячи. Място пропито с история, култура и архитектурни забележителности. Голяма част от тях – дело на големия майстор Кольо Фичето. Комбинация от местоположение, 5 минути пешеходно разстояние от абсолютния център, природа, чист въздух и панорамни гледки към целия град е уникална. Всичко това, вместо привилегия за живеещите в квартал Варуша, е проклятие. Състоянието на тежката инфраструктура откъсва стария град от достъп до всякакъв вид услуги. Достъпът до квартала за линейки, пожарни на практика е невъзможен. Местната власт е длъжник на Болярския град, но най-вече към жителите на квартал Варуша. Старинният квартал е мястото на неслучилите се обещания, където една по една улиците се рушат и пропадат. Най-голямата ми болка е именно състоянието на стария град. През тези 8 години нееднократно съм поставила на дневен ред на болели въпроси, свързани с инфраструктурата в квартала и забравените улици. Година след година, загубили надежда да получат заслужена грижа за нашия квартал, хората напускат родните си места. Остават само онези, които нямат друг избор. Цинични са кампанийните обещания за газифициране, електрически автобуси на градския транспорт и пълна реконструкция на неремонтираните улици в Варуша. Времето на един политик не се измерва в годините и в броя мандати, пребивавани на някакъв пост, а в полезността от неговата работа. Имам силата, смелостта и волята да отстоявам позиции и да защитавам каузи. Защото разбирам, че политиката е отговорност, която задължава.